Следва и анализа на доцент доктор Борислав Арнудов, който е научен секретар на катедра Икономика на транспорта и енергетиката при УНСС. Доцент Арнудов, добър ден. Добър ден. Радвам се да ви видя. И благодаря за поканата. Повода да се свържем с вас и да потърсим експертното ви мнение беше новината, че на 13 април е тръгнала и първата влакова композиция с 42 контейнера или 316 тона товар по направлението Ксиян, който е в Китай, до Манхайм. Трасето минава през съответно Казахстан, Азербайджан, Грузия, входна точка в Европейския съюз, Румъния, Унгария, Словакия, Чехия и Манхайм, Германия. Въпросът е обаче, може ли в началото да ни дадете кои са лъчовете, всъщност, които са оперативни на този етап по направлението един път, един поезд, този стратегически план на Китай да преобърне търговските потоци в международната търговия? Здравейте още веднъж. Наистина живеем в интересни времена от гледна точка на развитието на транспорта и на логистиката като цяло. Първо беше здравната криза, в момента се появи и военната такава криза. И това много пряко влияе върху веригата на доставки. Оттам и на новите транспортни решения, които трябва да бъдат взимани. Китай от доста години работи по диверсифициране на своите доставки към Европа специално, а и като цяло към света. Но тук темата ни е специално за доставките... За свързването на Евразия. На Евразия, да. Така нареченият One Belt, One Road. Нали, този път или пътят на комприената трасека. Нали, това са все възможни пътища, които са сухопътни от гледна точка на доставките на стоки и товари към Европа. Стандартният път, това е който е през морският път. Морският път, който си преминава през Южно-Китайско море, през Индийски океан. Преди Суец минава през Арабския полуостров и оттам вече през Суецкия канал към Средиземноморието. Нали, това си е стандартно. Обикновено този път е от порядъка на около 35-40 дни. Да, има и сервизи, нали, които са директни, да речем, от Китай към Ротердам, нали, които се изпълняват за по-кратки срокове, но те имат едно товарене в Китай, пристанище и след което разтоварване в Ротердам, Германия. Но те са много скъпи като сервизи. Другите са така наречените линейните. Това е единият път, който си е морския стандартният, да, порядъка на 35-40 дни. И Китай, между впрочем, инвестира в пристанища по този път. Нали, пристанища, които ги взимат на концесия, пристанища, които инвестират в съответната инфраструктура. Но, както казахте, винаги диверсифицират тези свои вириги на доставки. И значимата от тях е тази така наречения Северен коридор. Тоест това, което си беше, нали, през Русия, Полша и към Германия. Към Германия. Да, там въобще към Западна Европа. Между прочим, не случайно един от лидерите, Анджей Дуда, т.е. който е президента на Полша, да, единствен той беше на откриването на Олимпийските игри през тази година. Нали, което показва, нали, и отношението на Полша към този път. Но, за съжаление, войната промени, нали, промени това, което се случва с тази верига на доставки. Тоест Русия вече не е... Русия, да. Значи, самите спедитори, самите линейни агенти отказват, нали, да правят резервации по това направление. Въпреки, че пътуват се още влакове, но те отказват. С 40% са намалели резервациите по това направление. Ако искате, уличаме Транссибирската линия, нали, това е Северният коридор. Тоест от Китай през Русия, Беларус, Полша. Нали. Така че това е другия, нали, Северният. И имаме... сега за това започнаха свързването на Каспийски и Черноморски басейн. Точно така, да. Между другото, Каспийският регион, т.е. Каспийско море, в частност, много добре се развива през последните години и се инвестира, и то пак основно от китайци, нали, от гледна точка на всички пристанища, които се намират в Каспийския регион. Това са иранското пристанище, Рашт, това е Актал в казахстанското пристанище, което е на Каспийско море, Баку, нали, което е на азербайджанския бряг, нали, Лаган или Логан на руското пристанище. Нали. Но тъй като в момента имаме отказ на резервации и въобще да се спедиторите и големите линейни агенти като Мерск, МСИ-то, избягват да работят през руски пристанища,
в момента се пренасочва трафика през обиколни пътища. Тоест най-вече през други пристанища, нали, и с страни, които нямат санкционен режим с Русия, нали, за да се превозват. Но това осложнява доста сроковете за доставка, а и разбира се и цената на превоза. Тъй като имаме доста блокирани контейнери по различните пристанища, тъй като те не са обработени и не са достигнали до крайната си дестинация, естествено, на което имаме недостиг на празни контейнери. Но другия път, който е между другото от Индия, от най-голямото пристанище Мумбай, т.е. север-юг, нали, който пак движи през морски път до пристанища в Иран, от Иран към Азербайджан. Към Азербайджан, да, пак през Каспийско море, нали, и към Турция. Или през Каспийско море, Азербайджан, Грузия и Поти и Батуми. Поти и Батуми, това са вече грузинските пристанища, които се... Тук мисля, че и на картата по едно време, тук да виждам, тук, че има и на картата са показани с разстоянията, за... с сроковете на... с разстоянията и с срокове на доставки. Трябва да кажем, че първо, тези пътища, които изборих, нали, единствено морският, нали, може да превозва и се превозват около 10 милиона, т.е. по направлението, говоря специално направлението от Китай към Европа, са от порядъка на около 10 милиона контейнера. Нали, над 90% до 95-6% се превозват с морски транспорт всички тези години. Тоест малко пресилено е изявлението на министър-председателя на Азербайджан, който... в резултат, може би, на вълнението, отпускането на тази линия, през която затвърждава още повече позицията на Азербайджан като разпределителен център, всъщност по направление Китай-Европа, че всъщност по този начин се отслабва влиянието на традиционните морски пътища за пренос. Няма да могат да бъдат отслабени влиянието на морските пътища. Морският транспорт е най-древният вид транспорт. Нали? Аз си казах и с цифрите. Нали? Просто няма как да бъде отслабено влиянието на морския транспорт, но наистина пък има проблеми в морския транспорт. Ето, примерно, Шанхай беше блокиран до преди няколко седмици заради откриване на случай на коронавирус. И нали, нулевата политика за разпространение. Точно така. И настигнете мерки, които се вземат. Но да не забравяме, че Китай има 5 пристанища, които са в топ 10 като брой обработени. Тоест веднага се пренасочват. Да, това оказва влияние върху движението на контейнерите. Но да се върнем на връзката, която е така наречения среден коридор. Нали, Транскаспийският коридор. Преминаването през Каспийско море, респективно на неговите западни брегове, т.е. Баку, и вече там се разпределя, т.е. дали през Грузия и Турция към Босфора, или през Грузия, през пристанищата Поти и Батуми на Черно море, т.е. на източните брегове на Черно море, към пристанищата в България и най-вече в Румъния. Т.е. Констанца, от Констанца вече с железопътен превоз към Унгария и нататък към Западна Европа. Много тук, даже мисля, че преди време идвах тук при вас и говорих за железопътният транспорт. Миналото лято чудесен разговор се получи, си спомним. И тогава споменахме точно за тази линия между Баку, Азербайджан, Билиси в Грузия и Карс в Турция. Между прочим, през Армения пътят е много по-пряк, но от гледна точка на конфликта, който има между Азербайджан и Армения на Горни Карабах, има проблеми. Както между прочим е проблема и в Пакистан. И затова се заобикара Пакистан от Индия, нали, към Иран директно. Тоест насякъде има някакви такива конфликти в азиатската, централната азиатска и източна част на Азия. Така че този 800 километров, 830 километров път... Въпросът е в момента Варна... Завършете ми с... Този 800 километров път, нали, железопътен, железен път, в момента е в експлоатация и под него се движат влаковете, нали, които стигат до Карс в Турция, на границата с Грузия, след което вече Турция има изградени свои железни пътища и работят много добре, включително и железния път Босфора, т.е. подземният тунел, и стига до граница с България. И оттам насетне вече инфраструктурата, железопътната инфраструктура в България, съответно и в Румъния, ако, нали, през Черноморският басейн. Тоест,
всичко е на картата. Нищо не се изключва. Всичко е на картата и всичко е възможно. Да. Според... да, но трябва да кажем, че... няма нещо, което да е избрано спрямо друго. Не всички или... пътища са отворени и са възможни. Но тук трябва да кажем нещо, че от порядъка някъде на около 25 000 контейнера мисля, че беше за 21 година, 25 000 контейнера са превозени по, нали, точно по този път, да, който обсъждах. 25 000. Само един кораб от тези, които са голямо контейнерите кораби, са порядъка на между 20 и 24 000, нали, зависимост от това, нали, какъв кораб се използва. А от гледна точка на времето? Да, това е другия фактор, времето. Важен ли е? Важен е, да. Значи вече цената не... Всъщност цената също е важен фактор, но тук е все важно е и времето, за което ще се предвиждат стоките ли е и обемите, които ще превозват. Да, от гледна точка на железопътната инфраструктура, наистина тази линия много отдавна се финансира по нея. От 2017, когато беше възстановена тази отсечка, която беше на границата между Грузия и Турция, т.е. от турската граница до Карс, нали, града. Имаше там един проблем с тази ЖП линия. Беше възстановена и то на база това, че се случи този конфликт в Армения с Нагорни Карабах. И тази линия вече работи, нали, по това направление, да, 830 км направление. Но наистина тук времената са от значение, тъй като тук трябва да отбележим, че пътуванията с морския транспорт от пристанище Актау в Казахстан, това е първата прехвърляне на товарите от сухопътен към морски транспорт от Актау до Баку, т.е. това е Каспийският басейн. Наистина някой път зависи време пътуванията, зависят от времето в Каспийско море. Т.е. какво е състоянието, нали, на море. Да, да. Т.е. това влияе върху време пътуванията. След което вече в рамките на по-малко от денонощие, нали, влакът пристига в Турция. За по-малко, за около 10-12 часа е в Турция, след което вече в на турска територия към Босфора, тунела, Босфора тунела и се вече на европейската част на Турция. Тоест в рамките на 18 дни, възможно по този средния коридор, той е най-краткият път от Китай. 18 дни за при пътуване. Всичкото претоварване. Да, смисъл с прехвърлянето през Каспийския басейн само. Не? Говорим за Каспийския басейн през Турция, т.е. не се използва Черноморския басейн. В рамките на 18 дни, нали, могат да стигнат до Чехия, нали, да товарите с влак. При условие, че, нали, пак казвам, с условието за Каспийския басейн. Но наистина това са по-добри са времената, по-малко са... България ще се включи ли като... И трябва ли да се включи? България задължително трябва да се включи. Ние все пак сме транзитна държава и сме гранична държава веднъж на Черноморския басейн, веднъж с Турция. Но сме буферно пристанище на Констанца. Да го кажем, фидерно пристанище, по-скоро на Констанца. Добре. Така е, да. Нали, фидерно пристанище. От гледна точка на корабите, които могат да бъдат обслужвани. В пристанище Костанца могат да бъдат обслужвани кораби с по-голяма дълбочина на газане, т.е. с по-големи обеми, които могат да превозват. Но трябва да се включим. Да, трябва да се включим задължително и през железопътната линия, която през Босфора, през Одрин, Капъколе и към Сърбия, железопътната линия. И той в момента се работи и също жепе линията до септември, от Свиленград до септември е в добро състояние. Единството, така се оправя участъка от септември подготвяме железния път. Елин Пелин, да. И да, от София до Елин Пелин се рехабилитират, а тук се изгражда изцяло ново трасе от Елин Пелин. Бавно стават нещата, но се работи, нали, по този проект. Въпреки че тук те говорят за ЖП линия, която е с по-скоро за обслужване на пътническия трафик, тъй като на товарния трафик не трябват скорости. Нали, по-скоро трябва редовност, честота и добра организация. Това е едното. Другото, което трябва да се инвестира в, нали, освен в железопътна инфраструктура и в терминална такава, т.е. пристанищна такава инфраструктура, където ще става това прехвърляне на товарите от един вид на другия вид транспорт. Това също значение. И да, от гледна точка на логистичната... Подготвяме ли ги пристанищата вече, Варна, Бургас?
Според мен, мисля, че се работи. Особено пристанище Бургас и пристанище Варна, това двете ни основни пристанища, се работи. Бавно стават нещата, но се работи по тези пристанища да бъдат подготвени за приемане на този транзитен трафик, нали, който да преминава през... Но бавно стават, защото се колебаем, или бавно, защото изпипваме нещата? Според мен е нито едното, нито другото. Тоест, не че бавно изпитваме нещата, нито защото се колебаеме. Тоест, тук при нас няма колебание, по-скоро е чисто организационно. Организационно и като приоритети. Приоритети, нали, от гледна точка на това, кое е приоритетно за България. Ето, това е много важен въпрос. И се надявам тук с, нали, новия план за възстановяване и устойчивост, нали, има, нали, да, предвидени средства за изграждане на железопътна инфраструктура и естествено за подобряване параметрите на пристанищните терминали. Но този маршрут сухопътен, свързващ Китай с Европа, какво смятате, ще расте като значение, да, и като товари, които се пренасят? Да, прогнози са точно такива. Да, прогнози са точно такива. Сега ще има нарастване. И специално за тази линия, която говорих, която е от Азербайджан, да, от Азербайджан, Баку, т.е. Казахстан, Актау пристанището, нали, през Каспийския, през Тбилиси, Грузия и през Турция. Наистина от порядъка на, мисля, че ако не се лъжа, за първите два месеца на тази година са от порядъка на около 3000 контейнера, което е малко, но гледна точка на товари 6 милиона и половина, като се очаква да стигнат до 17 милиона и половина тона товари, които да преминават през това трасе. Така че очакванията са и се работи. Между прочим, и в Грузия, и в Азербайджан, и в Казахстан, да, се работи по това направление, защото всички страни се стремят да привличат трафик. Тук обаче има едно много важно нещо, че както Китай, както Казахстан, както Азербайджан, Грузия не толкова, но и Турция се управляват авторитарно. Добре, така, аз исках да използвам друг термин, но пък това пък е плюсът, че нямаме постоянна смяна и сменяване на стратегиите. И затова се случват нещата в тези държави. Mm-hmm. И се изгражда инфраструктура и се привлича трафик. Разбира се, пак казвам, обемите, които се превозват с морския транспорт, не могат да бъдат сравнявани с железопътния такъв. Но това е една алтернатива, която е устойчива във времето. Все пак железопътният транспорт и в Европа навсякъде е обвързан с пристанища. И целта е, нали, от гледна точка на неговата екологичност, безопасност, сигурност. Нали, т.е. основните направления трябва да се движи с железопътен транспорт. Още повече в контекста на зелената сделка и зеления преход. Доцент Търнулов, много ви благодаря.